Хайде странски. Чагата е кабло от Турция, вътиш в Скопие, еден. Колко време от Германия, вътиш с Прилеп. Това ви от ВМР. Какво не е от ВМР? Да, заедно с Агентър. Теламон от САД, в Скопие, в Инджиково. Така. Кренфилд Фондри от Русия, в Пробище. Та е изто предходно от ВМРО, вие протести правяте по тази инвестиция. Мурат Кичарет от Турция, в Тирс Скопие. Автомобилска индустрия от 300 вработени ила. Дур от САД, в Тирс Скопие 2. И това ви от време на ВМРО. Кеслер, Германия, от Тирс Скопие 1. И това е от време на ВМРО. Саген, Албания, в Тирс Скопие 1. Та е довършена, колко вработувания това? И селеници от САД, в Тирс Струга. Джемдаг Лайтинг от Турция, в Скопие 1, в Тирс зоната. Направена е Доган, тая или писмена намери? Доган от Турция. Значи, имам листа от 19 овие странски фирми, кои ще се дойдени. Ама тие што абсолютно ви напишале, значи, без не, не, не ви напишале, абсолютно значи, не е така. Закири, значи, вие ама можете, да пойдеме вие можете, зелени поляни таму, поло тие ви се неотворени, во однос на инфраструктурата. И поло тие ви се во однос на инфраструктурата. Моран да ги читам, защото не, не ги памтам и не зборам на памет. Да ви кажам нешто. Ма сега, да ви одговорам за инвестициите. Ама овде не ми одговара да се, ја ви ги спомнувам. Сега вие можете да зборите колку што сакате, дека ВМРО ги донело овој, кажам во наше време тоа, Владко. Ниедна нема на 500 вработувања. Вработувања со странски инвестиции и се знаат колку. Пола не се почнати да се градат, Владко, или не се отворени, пола ви се...